Здравейте хора, днес ще видео ще играем Fortnite. Както виждате, ще играем Battle и ако се чуете откъде е този шум, да знаете, че играя от PlayStation, обаче съм си свързвал мишка и клавиатура към към PlayStation и монитор, да. Без да бавиме, продължаваме към играта на Battle Royale. Да, класическия Battle Royale. Ето хора, в играта сме и както виждате, светна лампата за е по-хубаво. И да, сега ще изчакаме. Иначе какво се прави? Освен да се билди и да се стрене. Сета! Оп, сплит. Охо, той е като Москин. Приятел, моля ти се! Аре, стига! Сега, къде ще скочиме? Къде ще скачаме? Айде, този път е тук. Защото аз тук не знам дали съм... Не съм скачал. Три, ту, one. Не, това може би, но аз тук... Наистина не съм бил, май. Да, не съм. О, yes. Майко. Да, новия евент е много хубав. Crappy old computer. Да. Да знаят, между другото, първоначално на моят YouTube канал ще снимам видео без камера. И така по-нататък. Epic chest! Нищо не ми се падна. Охо, той е добър, бе! Ох! Мале! Това нещо ми спаси живот. Give me your friend Steve. Бягай. Охо, има още един. Добре. А сега сме окей. Ето. Бягайте за живота. Бягай. Хил. Засилваме. Да бъдем готови. Добре, няма го. Ой, ето го. Да умира. Сега one shot. Не го целих. Сега оцелих главно. Не го целих на не му набих каска. Но ми е чудно. Не знам дали тук беше това, който първо се разбихме. И в момента се чуди къде отиде. Защото не иска да знае какво ще ми се случи сега. Бомба клад. Quest completed. Оп! Да не е той. Ето го. Стои 10 каска. Тридесет и 8 човека.
Ох. Вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Не мога да си играя. О, там се бият. Време е малко да понграйнем килове. Опа, охо, намери ми. О, може би. Той е тегъв, не? Нищо. Отиваме се биеме, защото това не пречи да го хвърлиме. Казахстан окръжа бомбардировки. Дед? Добре. Не знам къде е този хил. Ако някакси... О! Страйфъл! Чакай малко, аз какво билди? Не успях с помп. Оу! Бате, аз съм много крив. Дед? Mm. 36 остава се. Плюс мен. Охо, глупор! Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, мах се от тука. Ти си махаш помп шотгън остава. Добре. Аз съм свикнал, мисля, че повече съм свикнал да играя с помп шотгън. Сещате ли се на какво? На боксайд. О! Там да не се бият, бе. Не. Аз бях там. Кола. Има камион. Ой, това кола. Да, кола. Даже червена кола има. Де такива? Отели! Знаеш какво? Оф, аз верно заправих. О! Пратка! Оп! Мисля, че това ще е кампан. RPG! Чао! Мале, перфектен лут, хора. Вижте го. Такова райфъл, асфалт райфъл, пъмп шотгън, глапориш, RPG и хилове малко. Чайте малко. Ето. Още колко става? 27. Мале, аз къде се запих? Като италианец карам. Надявам се последните хора да са слаби. Не, и да са силни. Ще се опитаме да бием. Чипи, чапа, дуби, даба, махи, коби, дуби, бум, бум. Чипи, чапа, дуби, даба, махи, коби, дуби, бум. Мале, тази песен верно забравих я и сега колко съм... Ще скочим ли? Не.
Бомбоклад. Бомбоклад. Опа, забравих. Ходим на някъде, ама... И да ходим при тази пратка там. Бензин. Нищо тук може би ще намерим. Охо! Да, вижте кой е тук. О, майко! О! Още един, бе! Той не е тегъл. Мале, лута ми е буквално... Освен метките... О! Да. Бомбоклад! Бе, тук отворили са пратката. Не. О! Не, това място. Това е кошмарното ми място. Тук поне почти всеки път губих. Дед? Да, ми стреляха. Снайпер! Кое? Знаете ли какво? Бомбоклад. И там да гръмне. Ако ни подгонят, идваме тука. Ого, някой май убил Snoop Dogg. Дед? Умряхме? Бате, сменям си RPG-то! О! Дед? Мале, аз ги разбивам. Мините, ето мините. Бати спамера! Не! Майко! Нищо добър беше. Хора, както видяхте, умряхме. Това мисля, че беше някъде добър. Да, оставете лайк, ако ви хареса видеото, абонирайте се, пишете долу в коментарите какви игри да играем след това. Предлагайте, да. Ще се видим на следващото видео. Чао!